Ремонтът на железните въжета, които придържат козирката на сектор В на стадион Локомотива в София, ще струва 60 000 лева. Те са поставени от австрийска фирма през 1985, която е дала 100 годишна гаранция при качествена поддръжка. В момента работниците са заели с санирането на въжетата и укрепването на колоните, за които са прикрепени. Тяхното състояние е основният проблем за получаването на лиценз на стадиона за мачове на футболния клуб. Доскоро се смяташе, че няколко от въжетата трябва да бъдат изцяло сменени. Последно обаче стана ясно, че те се нуждаят само от саниране. Въжетата нямат конструктивен проблем, а имат леко износване и корозия. Тя се отстранява механично. След това въжетата се обработват химически с ръждопреобразователи и със специален метод за студено подцинковане. Санирането ще осигури пауза от 10-15 години до следващото такова. Колоните, за които са закрепени въжетата, също нямат конструктивен проблем. При тях има подпухване на някои места. За възстановяването им се използва специален материал, който служи за укрепване на мостове. Очаква се в началото на април ремонтът им да бъде завършен. Документът за гаранция на австрийската фирма е бил затрит някъде, което също е спомогнало за неяснотата около проблема. Ремонтът в Надежда се извършва с пари от найема за концерта на Депеш Мод, който трябва да се състои на стадион Локомотив на 12 май. С организацията на санирането се е взел председателят на спортния клуб Даме Стойков. След като взе поста през миналото лято, той разви мащабна дейност от ремонти по съоръжението. Миналият месец там бе отворена обновена спортна зала. За първи път от 5 години пък е изцяло възстановено водоснабдяването на частта под сектор В. Подобренията доведоха до записване на повече деца за различни видове спорт. Техният брой вече надвишава 1000. Комплекса в Надежда в най-скоро бъдеще трябва да има игрища за ръгби. Има проект там да се появят и тенис кортове и футболни игрища с изкуствена настилка.